По неясни още причини, шофьорът на микробуса е влязъл в насрещното движение и е ударил идващия автобус, линия 16 на градския транспорт. Последвал е и удар с камион. Шофьорът на буса е загинал на място. Няма данни за други пострадали. Пътниците от автобуса са били прегледани на място от екипи на спешна помощ. В 20 часа и 30 минути движението бе възстановено. Тежкият инцидент е поредният станал на отсечката Русе-Бяла.